За втора година клуб на видни общественици в Гоце Делчев проведе конкурс за написване на есе под наслов «И ние сме дали нещо на света» за ученици от 1 до 12 клас. Свои творби представиха деца от почти всички основни и средни училища в област Благоевград. Конкурсът бе разделен на две възрастови групи – от 1 до 7 клас и от 8 до 12 клас. Работите бяха оценявани от независимо жури, от учители, литератори. Победителите от 1 до 3 място в двете възрастови групи получиха съответните парични поощрения от осигурения награден фонд. Целта на конкурса, който искаме да утвърдим като ежегодна традиция, е да съхрани и развива българския дух, да възпитава младото поколение в дух на любов, родолюбие, историческа, родова памет, както и национална принадлежност и самочувствие, коментира председателят на клуба в Гоце Делчев, доктор Мария Герова.